cuántas noches te soñé, aún sin saber cómo poderte hallar. Daniel Alvarado, Aileen Abad, Simón Pestana, со специалното участие на Хайме Араки, Алберо Верси, Илда Абрамс, Хавиер Видал, Аманда Гутиерес, във венецуелския сериен филм Грехът на Анхелика, сценарий Мартин Аан. Участват още Кармен Хулио Алварес, Карлос Вилемисар, Алби Дебрио, Саул Мартин, Маргарита Ернандес, Карлос Ареаса и други. Silencio, el ave del deseo, hasta el amanecer. Operador Rolando Lovenstein. Regisseur José Alcalde. 141 епизод. Tras la sombra de un adiós. Случаят с децата е много сложен, Марсело. Но ти обещавам, че ще го разследваме, защото не вярвам на нито една дума на Хуан Мария Ваехо. Ако Анхелика чувства, че това бебе е нейно, трябва да я изслушаме, защото една майка никога не греши. Така е, Диана. Анхелика е категорична. Много си изненада, когато й казах, че бебето на Франциска има три бенки. Не е възможно. Разбира се, че е възможно. Как не се сетих по-рано? Ерасмито не е дете на Франциска, а на Анхелика. И освен това имам моите бенки. Разбира се, затова се почувствах така, когато за първи път го взех в ръце. Не можех да се откъсна от него. Как е възможно, Диана? Анхелика ме излагала. Искаш да кажеш, че си дошъл да ме подкрепиш и да ми изкажеш съболезнование за баща ми? Никога не сме били близки. Вярно е, че се разделихме и всеки пое по своя път, но... Но нищо, Годой. Колко пъти сме си говорили с теб? Винаги, когато е било необходимо за Дарио. Може да не е било винаги, когато ми се искало, но ти си родителят, попечител. Защото ти беше вятърничев хипи и затова трябваше да се намеря друг. Ти не искаше да разбереш, че една жена има нужда от пари. Струва ми се, че сега мислиш по-различно. Какво имаш предвид? Не съм глупачка. Знам, че си дошъл заради наследството. Много добре знаеш, че Дарио има шансове да стане наследник и бързичко си пристигнал. Сега вече не си хипи, сега си баща. Но да знаеш, че аз ще се погрижа да не видиш нито сен Даво. Чули ме? Нищичко! Аз не съм човек без морал. Ние, хипитата, сме си такива. Не ми трябват пари, имам повече от достатъчно. Ребека, дойдох, защото исках да бъда при сина си и защото исках с теб да изпушим лулата на мира. Защото искам вратите на щастието да се отворят за мен, но за да стане това, трябва да приключим с всичко старо. Ако Хуан Мария е могъл да смени бебето на Анхелика, значи е способен на всичко, включително да убие. Само един болен мозък с патологични изменения може да извърши такова ужасно престъпление. Да размени бебета, за да получи пари от наследство. Така е възможно, Марсело. Хосе Торибио и аз не го изпускаме от поглед. Този откачалник може да бъде убийцата. Знаеш ли, Карен ме подсети. Тя е пускала Хуан Мария да й намери медицинска сестра без всякакви скрупули. Естествено, сигурно тя е извършила размяната.
Хуан Мария я е завел в болницата, а тя е сменила бебетата. Марсело, може тя да е убила и Пауло. Тя е работила с Хуан Мария, а не с Каран. Възможно, Диана, но сега не мога да мисля за това. Прибирам се. Анхелика трябва да ми даде обяснение за Ерасмито. Любих се Ребека и не искам да допусна същите грешки, както с теб. Затова искам да си погасим дълговете, да си пожелаем най-доброто, да затворим главата с обидите и да се разведем мирно и спокойно. Едно старо хипи няма нужда от такава тирада, за да поиска развод. Предполагам, че ще се жениш. Да. Ще скоча в дълбокото. Намерих онова, което търсих. А ти? Аз също го намерих. И тъй като ти изчезна, поръчах на моите адвокати да задвижат развода поради изчезване на единият от съпрузите. Чудесно, радвам се за теб и за мен. Мислих си, че няма да се съгласиш. Да ти имах самочувствието за какъв се мислиш, Кодой. Богатият ни татко, а? Не, Ребека, не ме разбра. Мислих си, че ще започнеш да увърташ нарочно. Разбира се, има хора, които се разправят, но ние не сме от тях. Притеснявам се само, че Марсело иска да говори нещо с мен за Дарио. Няма нищо, Дарио е добре. Това са някакви глупости на Марсело. Единственият проблем е, че още не са го обявили за наследник. Но и с това ще се справим. Чудесно, толкова по-добре, щом няма проблеми. Тогава ще потърся Дарио, за да се видим за малко. Добре. Развод, значи. Колко съм глупава, помислих си, че без малко да стана за смях. Ама, че съм тъпа. Качвам се да говоря с Франциска. Матилда може да разбере нещо повече. Анхелика. Марсело, ако не е спешно, извини ме, но наистина няма нужда. Спешно е. Какво е станало? Разбрах. Всичко разбрах. Какво си разбрал? Нищо не разбирам. Какво става? Всичко. Как си разбрал, че Ерасмито е твой син? Защо имаш подозрение за силния си майчински инстинкт? Всичко. Извинявай, Марсело, но ти самият казваше, че майчински инстинкт е вятър работа. Вятър работа е онова, което ми каза за бащата на детето ти. Вече знам кой е бащата. И разбрах, че си ми излъгала. Какво? Излъгаме, Анхелика. Излъгаме като един глупак. А сега ми го кажи в лицето и ме гледай в очите. Кой е бащата на детето ти? Е, старче. Укроти ли звяра? Не говори така за нея. Тя ти е майка. Ами да, като я чува само по Великден, от дяволите. Много ме е яд. Не разбирам защо са тези подозрения и ревност, като че ли, ако обичам теб, означава да забравя за нея. Знаеш, че разводите понякога се протакат с години. Необходимо и е време. Нека да свикне с мисълта и ще и мине. Защо не сте се развели истински до сега? Предполагам, че защото тя е горда, а аз съм хипи. Бюрократични осложнения, документи. Не ми се занимаваше с такива неща, но сега говорихме за развод и тя няма нищо против. Това значи ли, че ти си имаш избраница? Ще се жениш ли, старче? За това ще говорим по-късно. Друго нещо ме безпокои повече. Марсело ми каза, че иска да говорим за теб. Какво става? Откъде да знам, татко, откъде да знам? Не знаеш ли какъв е Марсело? Все нещо не е мой наред. Не ми е ясно защо не се занимава с неговите си работи и да му стави на мира. Заради наркотиците, нали, Дарио? Пак ли си започнал? Обясни ми защо ме излъга. Искам да го чуя от теб. Да видя как ще оправдаеш неморалната си постъпка. Лъжа ли? Неморалност?
Марсело, не можеш да ми говориш така, нямаш право. Така не се постъпва, Анхелика. Аз вярвах в теб. А сега разбирам каква си. В състояние си да излъжеш собственото си дете. Да му отречеш правото да знае кой е истинският му баща. Скъпи мой, не знам за какво говорите, но Анхелика трябва да бъде уважавана, а бебето се плаши от виковете ти, скъпи. Не, не дай, дай ми имати оденек. Не, ти ще стоиш тук и ще ми обясниш. Марсело, не ми говори нито с такъв тон, нито с такива изрази и по-тихо. Детето няма вина, че ти не ме уважаваш. Скъпа моя, идете да си говорите в библиотеката и не си викайте, моля. Край на измамите. Най-после маските паднаха. Марсело! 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 Какво е станало? Разбрали каква е работата? И да, и не. Как така? По-скоро да. Същата нощ, когато Анхелика роди, в спешното са докарали някаква си Сусана Лопес. Топло звучи ми познато. Ами да, това е същата жена. Спомнеш ли си? Ти я търсеше, за да се срещне с Анхелика. Беше бременна. Помниш ли? Съм, че е същата Сусана. Ако е така, значи е истина. Сменили са бебето на Анхелик. Това значи, че Виктория е дъщеря на Сусана, а Ерасмито е син на Анхелик. Добре де, а къде е бебето на Франциска? Ако са разменили бебета, едно липсва. Или не? Не може да бъде. Излагаме. Винаги си ме лъгала. Мъката ти беше справедлива. Разбирам защо толкова се страхуваше. Въпреки това, търсеше помощта ми, крещеше, но нищо не казваше и продължаваше да ме лъжеш. Ти за какъв не мислиш? Цял живот ли щеше да криеш истината? Да не би да съм дете, което може да разиграваш както си поискаш? Само това ли умееш? Марсело, успокой се, моля те. Ще се успокои, когато аз реша, драга. Моля те, Марсело, не е така, както си мислиш. Моля те, първо ме изслушай. Сега, когато разбрах, още повече ме заболя, че си ме лъгала. Сега разбирам защо се оплаши, когато в имението ти казах за трите бенки на Кордова. Трябваше да се сетя, това би разрушило плановете ти. Защото това не беше уплах, а страх. Какви планове? За какви планове говориш? Аз като някакъв глупак продължавах да те обичам. Сега ми става ясно защо не можеше да ми простиш, че Малена е бременна. Защото ти си била в същото положение. Защо по дяволите? Защо не ми каза? Защо не ми го каза по-рано? Защо ме излъга? Къде беше? А, не се заяждай, Ребека. Не излизам по час от вкъщи. И не съм длъжна да ти давам отчет, ако някой път ми се налага да свърша нещо. И какво ти се е наложило да свършиш? Имам планове, Ребека, много планове. Но ще разбереш, когато му дойде времето. Между другото, как ми на срещата с Рикардо? Защо питаш? Как така, защо? Не се прави на безразлична. Да не би да не го харесваш. На твое място бих си помислила, Годой си има своя чар. Струва ми се, че Годой е истински мъж. Ами да. Какво? Ухажва ли те? Слушай, Русета, ако ти харесва, насочи стрелите си към него. На мен не ми е интересен. Дойде да иска развод. Така че, ако на желание, то е на твое разположение. Извинявай, Марсело, но ако продължаваш така, няма да разговарям с теб. Ти си побеснял. Отказвам да говоря. Не смееш да ме погледнеш в очите, защото разкрих измамата ти. Обаче не, ще стоиш тук и ще отговаряш на всички въпроси, които съм решил да ти задам. Я ме пусни, ти не си ми съпруг. Достатъчно съм голяма, за да ми се караш. Не трябваше да ти се карам. За такава лъжа заслужаваш да те убия. Всичко е ясно. Бебето Ерасмито е мой син. А ти искаш да го представиш за син на Ерасмо, за да имаш претенции за наследството. Колко си фалшива! Това ли беше голямата ти тайна? Здравейте! Как си, Матилде? Слава на Бога, добре съм. А вие как сте, господин Пепе? Добре, имам голямо желание да видя дъщеря си. Ще повикате ли? Господин Пепе, Мина излезе по работа с Лукас. Отидоха за някакви документи на Анхелика. Какво? Мина се разхожда с онзи интригант? Ясно ви казах, че не искам онзи тип да мъти мозъка на дъщеря ми. Пепе, не дей така. Лукас не е интригант. Господин Пепе, Корина
Сестрата на Анхелика беше така добра да тръгне с тях. Лукас е сериозно и отговорно момче. На мина нищо няма да й се случи. Моля те, Пепе, Матилда е права. Момчето е съвсем нормално. Да, но аз не съм сигурен. Този тип няма да се играе с дъщеря ми. Стига, успокой се. Лукас работи в хотела заедно с Марсело. Матилда има право. Трябва да му имаш доверие за Бога. На мен ми казваш да не се стягам, а не даваш на дъщеря си да се интересува от момчета. Пропускаш една подробност. Нямам намерение да ти отговарям по простата причина, че никога до сега не съм те обиждала. Никога! А ти нахлуваш с невинната си физиономия. Какво искаш? Какво ме питаш? Ти си този, който винаги ме е лъгал. Ти си лъжецът. Така ли е? Не прекалявай, не отговарям за себе си, Анхелика. Какво? Заплашваш ли ме, Марсело? Много те моля, с какво право? Тъй като си втълпил нещо, имаш право да ме обиждаш. Нищо подобно, драги, много грешиш. Не позволявам да ме обиждат без причина. Какво нахалство? Крадецът вика, дръжте крадеца. Истината винаги излиза наяве. Картите са на масата. Всички ми казаха, че си интерещийка, използвачка, че си се омъжила за Ерасмо заради парите му. Кажи ми, ангелско създание, как така се омъжи за Ерасмо? И него ли излъга? Спала си с него и си го накарала да повярва, че моето дете е от него. Марсел, ти пиеш и то така... Нещо е станало. Кажи ми, какво има? Анхелика ми излъга. Предаде ме. Аз си вярвах, а тя ме е лъгала. Имала защо да не ми прости, че Малена е бременна от мен. Защо по-рано не ми каза истината? Сине, нищо не разбирам. Обясни ми, ако обичаш. Анхелика е сползвачка. Никога не е казала истината. Толкова месеци пази тайната си. Аз не заслужавах да бъда лъган. Да ме лъжат по такъв начин, мамо. Не заслужавах. Сине, понякога нещата не изглеждат такива, каквито са. Виждам, че страдаш, но не бива да изричаш такива обидни думи по адрес на Хелика. Объркан си. Така съм, мамо, объркан съм. Обожавах Анхелика. Вярвах и вярвах в нейната честност. Обичах я. А тя ме е лъгала като малко дете. Марсело, да разбирам ли, че ти е разказала за писмото на Ерасмо? Не, нищо не ми е казала, мамо, аз самият разбрах всичко, разбираш ли? Никога няма да й простия, никога! Няма да й простия! В лош час стъпих в този ужасен дом, но какво да се прави? Защо Корина още я няма? Искам да си грабна детето, да си отида в моето село и край. Не забравя за всичко, което се случи. Аз съм вързана тук като някаква идиотка. Анхелика, изпи това чайче и се успокои. Матилда, ще донеса чай и за господин Пепе, докато чака момичетата. Анхелика, скъпа моя, наистина доста се забавиха. Още е горещ. Нищо не се притеснявайте. Не ми е до чай сега. Иска ми се момичето да е тук. Това, което казах на Анхелика, ще го кажа и на вас. Успокойте се. Мина ще се върне. Нищо няма да й се случи. Лукас ще я върне поживо поздрав. Да, да. Много ми помогнахте. Извинявайте, че така ви говоря, но изобщо не ме успокоихте. Това момче само да посмее да пипне дъщеря ми. Ще го гъмна. Но гъщи, Боже, не допускай нищо лошо да се случи в този дом, Исусе Христе. Анхелика, мила моя, знам, че си много ядосана. Какво стана с Марсело, скъпа моя? Какво очакваш да стане? Какво да е станало, Матилде? Какво очакваш да стане? Ние сме като олиото и цветът, не се смесваме. Той глупак прояви се като местен мачо и ме унизи. Честно казано, не мога да имам нищо общо с такъв мъж. Скъпа моя, защо трябваше да стигате до такива крайности? Матилде, Бог ми е свидетел, че дойдох тук по неволя, но тая рана ще я излекувам на всяка цена. Най-лошото нещо в живота ми е, че се запознах с Марсело. Аз
Не искам, не, не искам чай. Качвам се да видя Франциска. Отивам при нея. Хубава работа, Хосе Торибио. Съдове, китайска храна, пръснати навсякъде, разхвърлили дрехи. Идвам тук и подредбата ме блъска по главата. Неприличен апартамент. Тук като нищо може и на порнофилми да попадна или някакви списания или други неща, които се намират в жилищата на мъжете Ергени. Добре, де, стига си викала, сладка моя. Знам, че апартаментът не е цвете, както се казва, но чак пък толкова... Не, не така, драги. Според теб какво трябва да направим? Трябва да седнем, да се огледаме. А какво виждаме? Виждаме един апартамент, на който му липсва женска ръка. Нали така, Бепчо? Разбира се, за какво му е женска ръка, за да стане готино, защото е страшно мръсно и страшно разхвърлено, приятел. Добре, де, стига, сладката ми. Не, аз такова. Миличка. Искам да внимаваш, искам да направим нещо, да направим разместване в апартамента. Това легло да го преместим тук, това там, защото то ни трябва. Събираме всичко на купи, после подреждаме внимателно. Франциска. Тогава можем да преместим уредбата. Стига. Окей, добре те познавам. Всеки път, когато започнеш да плещеш, значи си изнервена. Окей. Франциска, защо? Защо не ми разкажеш как така Анхелика иска да ти вземе бебето? Бебето ли? Време е да сложа бебето да спи. Най-важното е то сега да бъде спокойно, да чувства сигурност и много-много да спи. Франциска. Значи ще го сложим тук. Ето така. Ще дръпнем това назад. Франциска, чуй ме. Защо не искаш да ми кажеш, Франциска? Защо не ми се доверяваш? Какво криеш, Франциска? Ами, пелената? Чакай да намеря, защото изведнъж може да ни потреба пелена. Матилде, кажи на Анхелика, че сме намерили онова, което търсеше. Ще й кажеш, нали? О, не така, дай на мен. Какво има? Ало, Матилде, моля те, дай ми Анхелика. Искаме да говорим с нея. Добре, ей сега, скъпа моя. Кажи на Мина, че тук е господин Пепе. Корина, нали? Дай ми телефона, искам да говоря с нея. Да, Корина, ей сега, скъпа, ей сега, иска да говори с теб. Добре, какво стана? Сестричке, всичко открихме. Ти беше права. Някаква си Сусана Лопес е родила същата нощ, когато на теб ти направиха Цезарово сечение. Искаш да кажеш, че Виктория не е моя? Виктория не е моя, не е моя дъщеря. Господи, каква мъка! Виктория е дъщеря на онази жена. Сине, добре те познавам. Виждам, че си много разстроен. Анхелика може да е скрила бащенството ти, но не е нарочно. Тя не е такава. Не очакваш да ти повярвам. Днес говориш едно, утре друго. Ти е мразеше, сега ме караш да повярвам, че е светица. Мамо! Няма причина една жена да крие истината от бащата на детето си. Сбърках, сине. Анхелика е добра жена. Тя е лицемерна, такава е. Какво ти става, мамо? Самата ти я заведе в санаториум за умствено увредени с помощта на Хуан Мария. Така е, сбърках и мога да го докажа. Не говори повече против Анхелика. Тя не го заслужава. Нямаш представа каква е истината. Извинете, че нахлувам без предупреждение. Марсело, трябва да ти съобщя нещо, което разбрах за Франциска. Матилде, Корина ми каза, че Сусана е родила в същата болница. Разбираш за какво ти говоря, нали? Да, скъпа моя, това е ужасно. Не искам, мила моя, не искам. Нали знаеш какво означава това? Господи, това означава, че онази нощ жената е родила там. И гъднярът! Хуан Мария е сменил бебетата, сменил е моето с нейното. Корина ми каза, че оная вечер е имало две раждания. Тя и аз, Виктория, не е моя дъщеря. Не е моя дъщеря. Значи трябва да е... Еросмито, нали? Извинете, виждам, че съм попаднал в тежък момент, но не издържам повече. Ало, ако обичате, дайте ми дъщеря ми! Господин Пепе, как сте, Мина? Мина, баща ти е. Това, което ще ти кажа, ще ти се стори много странно, но проверих в болницата, където се предполага, че Франциска е родила. Тя не е приета нито в хирургията, нито в родилната зала. Не е отбелязано раждане нито през нощта, нито на другата сутрин. Как е възможно? Аз бях в чакалнята. Сигурна ли сте, Диана? Абсолютно. Франциска де Лавила не е раждала, не са и правили Цезарово сечение. Онази нощ не е имало раждане.
Да сте виждали Франциска? Виждали ли сте Франциска? Минавала ли от тук? Франциска е избягала от къщи. Избягала е с моя син. Но... Добре, де. Ето. Едно, две, три, четири, пет. Спечелих. Спечелих. Нали ти казах, приятел, царицата на не се сърди, човече, поздравява победение. Уау, никак не те бива на тази игра. А сега китайските клечки. Стига, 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 Франциска. Хайде да играем на китайски клечки. Стига, край, край, край. Не дай да прибираш, само искам... Край, Франциска, край, престани. Поиграхме си, угодих ти, помогнах ти да се успокоиш, Франциска. Обаче сега вече край, искам да ми кажеш, Франциска. Нещо ти се е случило и от малкото, което ти се изплъзва, разбирам, че нещо страшно се е случило. Сладка моя, за Бога, кажи ми. Прегърни ме и никога не ме пускай. Франциска, Франциска, никога няма да те пусна, няма да позволя, скъпа, на никого да те обиди. Франциска, обичам те, но искам да ми имаш доверие. Седни тук. Добре, започвам от начало. Аз съм лъжкиня и в продължение на 8 месеца заблуждавах всички. Не мога да имам деца, защото съм стерилна. Стига. Престани, сладката ми. Стига. Ами, това бебе? Франциска... Ами, твоята бременност, нали те виждах с корем? Не беше истински, беше изкуствен. Възглавница. Вие тримата до кога ще стоите така? Една откачена е изнесла сина ми от тук и не се знае къде е. Диана, ти си полицай, трябва да знаеш къде. Ти можеш да я откриеш. Ангелика, успокой се, знам, че ти е много тежко, но се овладей, моля те. Така, Ангелика, успокой се, за Бога. Не вървете да успокоявате баба си. По-добре ми кажете какво ще правим. Франциска се оплашила, че си я разкрила и избягала. Но сигурно е добре. Тя обожава детето. Не се тревожи за него. Изобщо не ми говори, Марсело. Не ми говори. Франциска е отнесла детето ми и аз си го искам обратно. Това е. Диана, моля те. Ангелика, мисля, че знам къде е. Франциска, имам някои подозрения. Имай ми доверие, моля те. Уверявам те, че нищо лошо няма да се случи с детето. Диана, моля те, намери Франциска. А ти, дъще, успокой се, така нищо няма да постигнеш. Моля ви, искам си детето. Искам си детето сега. Как можете да накарате да се успокоя? Във вашите вени не тече ли кръв? Вие не сте никакво семейство. Искам си детето веднага. Искаш ли да намеря Франциска и да избуда очите? Така, не се постъпва. Франциска беше моя приятелка. Каза ми, че ще си бъдем кръстници. Какво ли не? Франциска, ако не можеш да имаш деца, откъде се появи Расмито? Всичко ще ти обясня. Само стой спокойно. Не ме прекъсвай, става ли? Нищо не казвай. Не ме гледай, не ме пипай, не ме прекъсвай. Нищо не прави. Защото започна ли веднъж да разказвам, нищо не може да ме спре. Добре. Добре. Обещавам ти. Говори. Всичко започна от наследството. Започна с наследството, защото аз го исках за себе си. От егоизъм. Бях убедена, че то от майка ми и ми се полага. Иска го за себе си. И тогава, точно тогава, Хуан Мария ми каза, хайде да направим така, че да забременееш. Но като не съм омъжена, защото като не съм омъжена, детето ще носи фамилията Делавила, а когато фамилията му е Делавила, то ще бъде наследник. Ако говоря много бързо, кажи ми, ще го повторя по-бавно, за да разбереш. Добре, продължавай. Стори ми се страхотно. Казах му, добре, приятел, давай да го правим. И тогава този тип ми каза, добре. И се появи с едни изследвания, според които аз съм куха отвътре.
Знаеш ли какво означава това? Че не мога да имам деца. И тогава животът ми изгуби смисъл. Знаеш ли какво е да кажеш на една жена, че не може да има деца? Не може да има бебе. Сигурно не знаеш, защото ти си мъж. Обаче, искаш ли да ти кажа? Ще се опитам да ти обясня, за да го схванеш по-добре. Ето, например, да кажем, че завършваш за полицай и изведнъж ти казват, опа, няма да ползваш пистолет. Косето, Рибио! До тогава не бях мислила за възможността да имам деца. Не си представих ужаса, че само да поискам, животът ще каже не. Знаеш ли какво е за някого през цялото време животът да те пита: ей, ти къде? Я се махай оттам. Къде си тръгнала? Не те искаме при нас. Знаеш ли какво означава това? А? Знаеш ли? Така, животът ми отне възможността да бъда една щастлива и нормална жена. Разбираш ли ме? Естествено, че те разбирам. Анхелика, откъде си толкова сигурна? Не знам, в началото беше интуиция. Плачът на бебето, миризмата му. Не знам как да го обясня, не знам. А след това започнах да проверявам. Корина е разбрала, че в същата болница, където родих аз, същата нощ е родила и оная жена, Сусана. Тя е позната на Хуан Мария. Аз се запознах с нея случайно. Те се опитаха да ми хвърлят прах в очите, но аз имах едно ном. Хайде, хайде, откъде накъде ще я познаваш? Откъде е Хуан Мария е намерил тази жена? Не разбирам какво общо има Сусана с всичко това, Анхелика. Как стигна до този извод? Още преди да родя, подозирах, че ми кроят някакъв номер. И тогава реших на всяка цена да разследвам, да проуча и говорих с тази жена. Разпитах я. Много се приказвахме и тя ми призна, че ще продаде детето си на Хуан Мария. Просто щях да полудея. Тая мисъл не ми даваше покой. След това разбрах, че жената е родила същата нощ, когато и аз родих детето си в онова село. Ози нещастник е сменил моя син с момиченцето, което тя е родила, т.е. с Виктория. Анхелика, ако е така, това е голяма мерзост. Това, което казваше ужасно. Възможно е, мамо, възможно е. Той беше там, отиде в болницата. Какво друго може да е правил там? Виждаш ли, всичко съвпада. Сега разбирате ли? Затова искам сина си, искам си моя син веднага. Искам веднага да ми го донесат. Ако Хуан Море е измислил всичко това, ще го тикна в затвора. Това е престъпление и заслужава да бъде затворен завинаги. Не вярвам Франциска да е замесена в такова ужасно нещо. Това е работа на Хуан Мария. Той сигурно я е заплашвал. Франциска има слаб характер. Сигурно Хуан Мария я е умотал в плановете си. Хайде да намерим Франциска, Диана. Това е нечувано. Да откраднеш дете, за да се здобиеш с наследство. Ще го убия. Разбира се, че ще го убия. Ти трябва да заловиш и двамата, нали? Ти ще ми помогнеш. Ти трябва да намериш сина ми. Защо? Защо? Защо постъпиха така с мен? Защо? Защо? А, си? Да, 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 разбира се, Диана, кварталите през зимата. Добре. Стига си говорил с Кодове. Франциска там ли е? Да или не? Да, да, разбира се. Утре ще проверим. Всичко е под контрол, разбира се. Тук всичко е наред. Просто е идеално. Най-добре е утре да проверим. Окей? Със сигурност. До утре. Страхотно. Знаете ли, че съм тук? Знаете, че съм тук, нали?
Не, Франциска, не знаят. Беше Диана. Каза ми, че трябва да проверим една следа по случая и това беше всичко. Ти не би ме излагал. Франциска... Никога, Франциска, никога няма да те предам, никога няма да ти причиня болка, защото ти си най-важният човек в живота ми. Макар че аз... Да, Франциска, каквото и да стане. Слушай, слушай, Франциска, ела, седни тук. Ела, седни. Седни. Франциска, може ли да те попитам нещо? Щом малкият Арасмо не е твое дете? Откъде се е появил? Всичко е толкова глупаво. Толкова нелепо. Хуан Мария се появи момент, в който бях много тъжна. Вече знаех, че не мога да имам деца. Той дойде с едни фалшиви изследвания. Накараме да казвам, че съм бременна. И така, започнах да лъжа. Началото ми се струваше страхотно, виках си... Много е готино. Но след това се превърна в ад. Защото си дадох сметка, че лъжех цялото семейство. Стига, Франциска, стига, престани. Направила си го, защото много си искала да имаш дете. Не, не. Не е вярно. Оставих се да ме излъжат, да ме манипулират и започнах да се самозалъгвам. 8 месеца с непоносим парцален корем. Не си ли се питал, защо не ти давах да ме пипаш по корема? Защото ако ме беше пипнал, щеше да разбереш. Прости ми. За Бога, прости ми. Сето Рибел, кажи ми, че ми прощаваш. Моля те, не исках да стане така. Откриха ли сина ми? Да, Франциска е при Хосето Рибио. И какво? Ще ходим да го вземем или тя ще го донесе? Аз мога да отида. Анхелика, чуй ме. Ще бъде трудно за всички нас. Франциска се страхува от теб. Хосето Рибио ни помоли да изчакаме само тази нощ. Тази нощ? Утре? Но защо утре? Не разбирате, че сина ми е при една луда жена. Тя може да хване самолета и никога повече да не я видя. До утре има много време, госпожо Нати. Това няма да се случи. Хосето Рибио ми каза, че нищо няма да стане до утре. Утре той ще доведе Франциска. Затова съм тук, дъще. Да ти правя компания в мъката, в надеждата. И аз се чувствам така. За мен беше много тежко. Бях чела писмото на Ерасмо и вече знаех, че твоето дете е мое внуче. Много трудно ми беше да опазя тайната. Толкова вълнуващо е да станеш баба. Това дете промени живота ми, Ангелика. Аз толкова много внимавах. Стараех се да не объркам нещо и често си казвах, хората са много загубени, щом вярват, че нося живо същество в корема си, а той е фалшив. Понякога дори ми се искаше Ангелика да се разприказва, да каже истината. Ангелика знаеше ли? Разбира се! Разбира се, че знаеше. Тя се досети. Дори ми прободе корема с вилица. Деня, когато имахме карнавал, тя дойде и като видя, че коремът ми се подпали, всичко и стана ясно. Вкара ме в стаята и ми каза, виж какво, скъпа, казвай какво круиш и нямах избор. Разказах истината на селянката. Тя е толкова готина. Толкова добра с мен. Държа се страхотно. Разбра ме и ми прости. Тя е... Толкова... Толкова... Как можах да й причиня всичко това? Кое? Казах на Хуан Мария да извием бебето. Казах му да ги сменим, както бебето на Топасио. Гледал ли си този филм? Не, не беше филм, беше сериал.
Не ме гледай така, татенце. Кълна ти се, че не исках. По-късно разбрах, че беше грешка. Разбрах, че правя грешка, че е голяма глупост. И казах на Хуан Мария. Виж какво, Хуан Мария. Няма да правим никакви размени. Всичко да си остане както си е, защото онази жена стана моята най-добра приятелка и не искам да й причинявам мъка. Кълна ти се. Но не обеща, каза ми да съм спокойна, че ще ми намери друго бебе, но съм сигурна, че го е направил. Излъгаме. Стига, Франциска. Стига. Моля те. Искаш да кажеш, че това бебе е на Ангелика? Но аз не знаех. Кълна ти се в мъртвата ми майка, че не знаех. Казах му да не размене бебетата. Той ми обеща, че няма да го направи. Аз не знаех, че... Чие е това бебе? Той ми каза, че ще намери и го е направил. Не знам кога ми го е донесъл. Вярвай ми. Кажи ми, че ми вярваш. Само го кажи. Не съм го направила. Повярвай ми. Моля те. Усето рибил. Повярвай ми. Донесох ви чай от мента. Това ще ни помогне да поспим малко, докато моята Франциска се върне. До утре. Матилде, не искам да те изправям до стената. Ти си много добра. Но все пак Франциска ти е като дъщеря. Ти винаги си била като майка за нея. Ти си знаела, нали? Ангел мой, какво да ти кажа? И аз страдам като теб, като Франциска, като всички в този дом, заради ужасната истина. Но никога, Ангелика, никога не съм мислила, че ще ти отнемат детето. Моето майчинско сърце нямаше да го позволи, скъпа моя. Знам какво изживяваш. Минала съм по този път. Господ знае, че е така. Майката е велико нещо. Как ми се иска и моята да е до мен сега. Да ме прегърне, да ме успокои, да ме държи в ръце. И да ми каже, че всичко ще бъде наред. Както когато бях малка. Да ми разкаже приказка и аз да се успокоя. Не се измъчвай повече, Ангелика. Разберете ме, госпожо Нати, чувствам се толкова беззащитна. Виктория е моя. Тя също ми е дъщеря, но не мога да не мисля за Ерасмито, който не е майка си. Аз не съм до него. Аз също съм много оплашена. И за това съм тук, Ангелика. Ще ти правя компания. Ще чакаме заедно и ще преодолеем болката. Не се тревожи повече, дъще. Заедно ще се справим. Аз съм с теб. Гледахте 141-и епизод на венецуелския сериен филм «Грехът на Ангелика». Оператор Роландо Лавенштайн. Режисьор Хосе Алкалде. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта студио. Преводач Боряна Нейкова. Редактор Мариана Добрева. Тон режисьор Михаил Георгиев. И актьорите Даринка Митрова, Ирина Маринова, Георги Тодоров, Станислав Пищалов. Техническа обработка, Ретел аудио-видео.